и ми казваха като дете: учи се, защото ще копаеш ями. Поне сега ще бъде малко по-лесно. Здравейте, любители на градинарството и майсторенето! Пригответе се за рецензия на 2 бензинови бургии, които ще накарат дори най-ленивите да искат да се измъкнат от дивана и да започнат приключения в земята. В земята, мисля, приключението приключва. Не е важно какво всъщност представляват бензиновите бургии и къде се използват. Така че бургии или бензинови свредла ни помагат да копаем ями по-бързо и по-ефективно, отколкото ако се опитвахме да го направим с лопата. Кой тогава използва тези инструменти? Отговорът е всички, които са уморени от ръчното копаене. Градинари, земеделци, строители. Защото кой би искал да се мъчи с лопата, когато инструментът просто може да се забие в земята и да се остави на двигателя да свърши останалата работа. Но може би да преминем към конкретиката. Днес имаме за вас 2 модела бензинови свредла. Тези малки гиганти са оборудвани с двутактов двигател с обем 62 cm и максимална мощност 5 kW/100. В комплекта получавате не само бургия, но и комплект. Свредла с различни диаметри, а именно 10, 20 и 30 cm. С адаптера, който увеличава дължината на свредлото от 80 на 130 cm през метър. Свредла. Прикрепените към комплекта са изработени от висококачествени стоманени сплави, което ги прави много издръжливи и устойчиви на повреди. Обемът на горивния резервоар и в двата случая е 1,1 литра. Двигателите се охлаждат с въздух, работят на смес от бензин 95 октанова и масло за смес за двутактови двигатели. Висококачественият карбуратор и останалите елементи на двигателя правят запалването на бургията безпроблемно, всеки път, когато искаме да я използваме. Това, което различава тези модели, е фактът, че единият е пригоден за работа от един човек, докато другият е предназначен за работа в твърда почва. Затова конструкцията изисква и осигурява безопасна работа за 2 души. В заключение, копаенето на ями никога не е било приятно. Сега обаче това може да се промени. С правилните инструменти, работата в земята може да бъде гладка, ефективна и удовлетворяваща. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, а ние се виждаме в следващите видеа.